защо бизнесът в България е на толкова ниско ниво. Скоро бях на едно събитие. Първото, което се случи, беше самата компания да ни информира седмица преди събитието, че този хотел, в който ние трябва да бъдем, няма да отвори. Влизаме в една огромна зала, в която се очаква да има 500 души. Всъщност бяха около 250, според мен, не съм ги броил. Навън е 30 градуса, ние сме вътре в зала, която също е 30 градуса, няма климатик, има няколко вентилатора. Излиза един лектор, който е буквално с ръцете в джобовите. Сложил си е, представете една шапка идиотка, буквално с шапка идиотка, без микрофон, без мултимедия. В зала 250 души отзад подскачат деца, никой не се сеща да ги извади. Ми правеше впечатление едно и също, че няма слайд без правописна грешка. Ако трябва да кажа, преживяването от 1 до 10 беше по-скоро 1. Често говоря в канала колко е важно качеството. Скоро бях на едно събитие, знаете, че аз посещавам доста събития, на което бях почти натрапен. Натрапих себе си, а и не само себе си, а един мой приятел. Следя от определено време едни млади момчета във Facebook, които качват снимки непрекъснато, говорят за свобода, говорят за развитие, за бизнес и са част от една много голяма компания, международна, която има почти навсякъде по света, продуктите са добре познати, няма да правя реклама или антиреклама тук на тази компания, защото идеята на видеото е да ви разкажа защо бизнесът в България е на толкова ниско ниво, голямата част от бизнеса. Като говорим за качество, бях впечатлен от начина, по който момчетата се изразяват, от начина, по който момчетата публикуват своите постове и им писах, ще ме вземете ли на ваш тимбилдинг, на ваш семинар, на ваше обучение, още началото на годината. Тогава ми обещаха, когато има събитие, да ми изпратят съответно къде и кога. Разбира се, не ме забравиха, за което съм благодарен и получих един имейл, в който бях поканен официално на техният най-голям тимбилдинг, на който се очакваше да присъстват хора от цяла Европа и от цяла България, над 500 души. И тъй като тимбилдинга беше в един много готин хотел по морето, няма да кажа къде, реших, че ще взема и мой приятел, за да не съм сам в стаята, за да не плащам две места. Ще взема и мой приятел, който е IT специалист. Нарочно поканих него, защото той има възможност, финансовата възможност да си позволи продуктите на компанията, тъй като компанията, която те представляват, продава доста скъпи продукти. Няма да ви кажа компанията, но ще ви кажа, че 1 литър сок от тази компания струва около 70 лева. Може би малко повече. Дори се пошегувах с хората, когато научих за този продукт, че 1 литър сок струва колкото 1 литър марково уиски, което според мен е доста скъпичко, особено за стандарта в България, но няма да коментирам и качествата на продуктите, а ще коментирам защо бизнесът е на толкова ниско ниво в България. Отивайки с моя приятел, за да не му казвам, че това е мултилевел маркетинг, за да не му натрапвам лоши очаквания, защото голяма част от хората, когато чуят мултилевел маркетинг, го асоциират с пирамида и често казват на мултилевел маркетинга пирамида. Искам да споделя, че афилиейт маркетинг, мултилевел маркетинг и пирамида са различни неща. Пирамида е нещо, което е структурирано под формата на мултилевел маркетинг, но лъже хората, прибира им парите и няма никаква стойност за тях. В дългосрочен план хората, които са се включили, са на голяма загуба. Тук не говорим за мултилевел маркетинг тип пирамида, а говорим за стандартен мултилевел маркетинг тип Oriflame, Avon, има 1000 други такива компании, които от човек на човек се предават и се предлагат определени продукти. Та нека се върнем на темата. Взех моя приятел, който беше много ентусиазиран. Казах му, че ще има 500 души от цяла Европа, ще може да поговори с тях, ще научи някакви неща. И сметнах, че ще бъде полезно и за него. Първото, което се случи, беше самата компания да ни информира седмица преди събитието, че този хотел, в който ние трябва да бъдем, няма да отвори. И преместиха локацията на събитието седмица по-рано, което някак се ме накара да се чувствам зле, защото бях се настроил да хоря на определено място, след което те промениха мястото. С думите няма никакво значение къде, важното е, че ще се съберем. Тук подходихме либерално, обясних на моя приятел, че има объркване, случват се такива неща и решихме, че ще отидем в следващия хотел, т.е. новия хотел, който те са подбрали за нас, което не беше чак такава загуба. Отидахме, настанихме се в хотела, бяхме настанени в тая част, която ние не очаквахме да бъдем в тази част, която е, знаете как някои хотели имат стара и нова част, съответно всички хора, които бяха от компанията,
бяха пръснати по хотела, бяха платили една и съща цена, но получиха различно качество. Някои бяха настанени в хубавите апартаменти в новата част на хотела, а други бяха в нещо като хотел. Тоест ние бяхме в нещо като хотел, което е отстрани. За мен няма никакво значение, защото аз съм адаптивен, така или иначе, когато хора на почивка не си взимам скъпи апартаменти, луксозни, за мен това не е важно. Важно е с кого си там и е важно какво правиш там, а не чак толкова какъв е лукса. Но ми направи впечатление, че за едни хора, които са на по-висока позиция в компанията, има хубави апартаменти. За тези, които са на средна позиция, има прилични апартаменти в централната част на хотела. А за нас, като едни посетители, които може би ще станем част от самата компания, от фирмата, има едни полубунгала, които за щастие имаха поне климатик. Не беше много добре организирано. До тук останах с едни смесени чувства и решихме все пак да отидем на вечерното място, където все пак да научим повече за компанията. Това беше идеята, да отидем да видим продуктите, да видим каталозите, да видим хората. Влизаме в една огромна зала, в която се очаква да има 500 души, всъщност бяха около 250 според мен, не съм ги броил. И първото, което забелязваме, е, че залата няма климатик, залата е изключително горещо. Компанията на това високо ниво, която твърди, че е една от най-старите компании в света, би трябвало да се погрижи за това хората, които са на гости, да слушат лекция, да се чувстват комфортно, защото ако един човек не се чувства комфортно, той не е готов да купи от теб. Това е със сигурност. Да кажем, че няма проблем, навън е 30 градуса, ние сме вътре в зала, която е също е 30 градуса, няма климатик, има няколко вентилатора и решаваме, че е важно качеството. Сядаме, първият лектор излиза с 20 минути закъснение, всички му ръкопляскат, ние разбира се не го познаваме, буквално там са хора, които се познават предимно и тук там е някой новичък като нас. След много ръкопляскания, представете си, лектора излиза, аз очаквам този лектор да бъде силен. Излиза един лектор, който е буквално с ръцете в джобовите, сложил си, представете си, една шапка идиотка, буквално с шапка идиотка, без абсолютно никаква презентация, застава с ръце в джобовите, които малко по-късно ги извади, за да може да ръкомаха се пак, да се опита да обясни това, което говори, и започва да говори без микрофон, без мултимедия. В зала 250 души, отзаре подскачат деца, никой не се сеща да ги извади от залата, топло е, и моят човек ме пита, ти къде има доверие? И аз казвам, и очаквах повече да има звук, да има мултимедия, да има представяне, някой да излезе да представи лектора, той да има презентация. Имаше платно за презентации, но този лектор нямаше презентация, не си махна шапката от уважение към дамите в залата и започна да говори. Видимо човек, който никога не е поглеждал как се прави и как се структурира презентация, може би е гледал други хора как говорят и иска да направи същото впечатление. Както и да е, тази презентация свърши. Идва втория лектор съответно, втория лектор е жена, очакваме малко повече, нищо не разбрахме. От първия говореше общи неща, говореше мотивационни неща, излиза жената на подиума, жената беше представена, излиза официално облечена, казвам се, окей, тук нещата ще са по-добре. Единствената мултимедия, която имаше, беше наполовина сложена така, че да се вижда, другата половина отиваше някъде в страни зад една колона и ние като хора, които седнахме най-отзад, нито чувахме, нито виждахме. Презентацията с много голяма мъка успях да прочита какво пише на първия слайд. Съответно, всеки следващ слайд успявах да прочита поне слайда, не можех да чуя тя какво говори. Всеки следващ слайд ми правеше впечатление едно и също, че няма слайд без правописна грешка. Няма нито един слайд тая презентация, който да няма един пропуснат пълен или кратък член, съответно запетайка, точка, главна буква, на дори имаше слайдове с по 4-5. Минаха лектор след лектор, очевидно те се познаваха един друг. Няма да коментирам, че имаше една програма, после се оказа, че програмата била за другия хотел и тя беше тотално сменена. И тази единствена вечер, в която можеш да научим за компанията, нищо не научихме. Никой не излезе и не показа конкретика продуктите с този скъп сок, за който ви говоря, ги научих от сайта на компанията. Влязах и реших сам да погледна. Мой приятел беше тотално разочарован и каза, къде има доверие, нито разбрах за какво става дума, нито при кого. И все пак, излизайки от залата, реших да се спра при момчето, което ми изпрати поканите преди няколко месеца по-рано, за да се включим в това събитие и да му дам обратна връзка. То говореше с момчето с шапката. И аз реших да говоря първо с момчето с шапката и казах, здравейте, не се познаваме. Мисля, че ако приемате градивна критика, мисля, че е по-добре, когато говорите без микрофон, да говорите по-високо, но все пак, ако имате възможност да имате и микрофон, когато говорите в зала, да се махате шапката, защото все пак има и дами. И от уважение към публиката, човек трябва да излезе прилично облечен, да няма шапка, да изглежда добре. Това задължително. И ако е възможно,
когато говорите, да имате презентация, защото презентацията е една от трите най-важни части в една презентация. Самата презентация като файл, това подсилва интерактивното преживяване на хората, които гледат презентацията, след което момчето ми отговори така: аз гледам Grant Cardone, Grant Cardone няма презентации и мисля, че всеки може да ходи облечен както си иска. Приемам това за шапката, следващия път няма да я слагам, но мисля, че нещата са супер. И това беше отговора му, след което отидох да кажа на този мой приятел, който ме покани, че не съм особено впечатлен, че според мен е можело да се погрижат да има зала с климатик, медията да се вижда, съответно да има аудио, да няма деца вътре. Реших, че ще направя добро, когато дам няколко съвета. Мислех, че не са забелязали, може и да не са забелязали, че нещата не са добре и че ние нищо не разбрахме. И му казах, нали, съответно е хубаво да има и лекция, в която да покажете продуктите си, а пак това е за вашата компания. А той ми каза: виж, важното е, че продаваме, важното е, че събираме, който иска може да влезе в сайта да научи повече. И това, че има правописни грешки, нали, това не е, пак дари пример с Grant Cardone. Това няма никакво значение, нали, за книгата на Grant Cardone, където те му казват, ми тя е, не е добре написана, и той казва, това не е best written book, това е best seller book, нали, той казва, това е най-продаваната книга, а не е най-добре написаната. След което аз направих извода, че тези хора изобщо не се интересуват от качество. Обаче, говорейки като цяло за преживяването, ако трябва да кажа, преживяването от 1 до 10 беше по-скоро 1. Хората, които бяха там, бяха готини, но каузата, която бяха отишли да защитят, беше тотално незащитена. И ако те представяха моята компания, аз щях да умра от срам отзад. Щях да умра от срам, защото очаквайки от една голяма компания на бизнес събитие, най-голямото им събитие за годината, отивайки там, очаквайки нещо да се случи, аз не очаквам да нямат аудио, да нямат климатик, да нямат презентация. Ако има презентация, то тя да е пълна с правописни грешки. И да нямат никаква подготовка. Дори последния лектор на събитието буквално извади една хартийка от джоба си, защото и той очевидно беше гледал някой американски мотиватор. Извади една хартийка от джоба си и каза: ми аз нямам презентация. Това е събитие, което е готвено 5 месеца. И човека казва: аз нямам презентация, не съм се подготвил. Е, тук на едни неща написах малко по-рано, да изглежда така, според мен изглеждаше така доста добре инсценирано, подготвено, за да изглежда, че все едно няма, може би защото е гледал някой американски мотиватор, пак държа да отбележа. Излезе и започна да говори някакви неща, те понеже го познават, започнаха да се възхищават, да му пляскат, да се радват на мотивиращата му реч и нещата общо взето преминаха така. Но какъв е извода? Закарах моя приятел там, за да научи за компанията. Човек с много висока позиция, човек с добра заплата за България, IT специалист, който има възможност да си купува от този сок всеки ден. Има възможност да си купи от техните най-скъпи продукти по един кашон, за да ги подари на някой. Взима много добра заплата, при това обича да си купува скъпи играчки, той е и като IT специалист, има и лаптоп за 7-8 хиляди лева, и два скъпи автомобила. И в следващия момент този човек отиде там, готов да купи. И тези хора така направиха, че той не разбра за какво става дума, не разбра за продуктите на компанията, не разбра за какво е отишъл там, не остана в стаята, която му бяха подготвили. Той каза: аз се прибирам, не мисля, че има какво да науча втория и третия ден, щом няма да има програма. И беше много разочарован. Тези хора дори, когато им дадох обратна връзка, не разбраха, че са загубили клиент. Те казаха: ами той, който иска да бъде клиент на нашата компания, ще бъде, няма значение дали има микрофон. Grant Cardone така говори, еди си кой говори без презентация, еди си кой говори без микрофон, еди си кой хори неофициално облечен, дали има правописни грешки, няма значение. И общо взето аз останах много разочарован, за съжаление подведох и моя приятел. Защо ви го казвам това всичкото? Сега някой ще каже: ето, много често говориш това, дъвчеме на същата тема. Разказвам ви тази история, защото трябва всеки един да осъзнае, че успеха на компанията, в която работи, зависи от него. Успеха, неговия личния зависи от него. И продажбите, които той прави на своите клиенти, зависят отново от него. Не зависят от никой друг. Колкото и да е силна една компания, колкото и да е силен един лидер, колкото и да е добър един продукт, ако той не е представен от правилните хора, това губи своето значение. Ако те имаха добра презентация, добра структура, добра организация, аз също щях да стана член на компанията и въпреки че имам доста ангажименти, за тях щеше да бъде голям плюс, защото един човек с телефонен указател над 13 000 контакта в телефонния си указател ще бъде много ценен за една такава компания. На всяка една среща аз мога да споделя колко е добра компанията, колко са добре продуктите,
и колко съм доволен от нея и от продуктите и да продам, т.е. да разширявам пазара. И за това контрола над качеството. Начина по който ние представяме нашите продукти, колкото и да са качествени, е много важен. И дори добър маркетинг с кофти продукт работи добре и много по-добре, отколкото много добър продукт с много лош маркетинг. Запомнете го. Надявам се това видео да ви е било полезно. Ако това е така, ударете един палец нагоре. Не забравяйте да оставите вашите коментари и да ми кажете били ли сте на събитие в България или чужбина, от което не сте доволен, от което сте доволен. Искам да ми споделите вашият опит. Благодаря ви и до скоро!